Calma. Ej, chore kvosta, ja som Klin. Dneska tu vidíte, že hráme na igra Konami. Poznáte na poličiť od vás. Som ňama, dejme človek, който да не е играл не е или да не е играл FIFA, тайка. Основен конкурент на FIFA за продажби име на PES 2018. Обаче тук ще играе мобил версията тя, като Ultimate Team, само деца вика MyClub. Затваряйте ви име 100-100 енергии, сега ще ви покажа моят отбор. Да видите за какво става дума. 76 съм Лагиан от обикновена топка, Зерго 70. 63 той е Олала, трябва да го махам. 78 Берер, Дизерго 74 от голден топка. Виждате, най-силната топка в играта. Черната, най-инглан 83. Хора, от само златни топки, една между тях, черна. Пакнах черната топка и ми се пада най-инглан. Виждате, Дероси, Краневитер, Кансел на десен бек. Имаме тук то некъв Ериксон. Трябва го махам. Джо Гомес имаме от Ливерпул. Ето го. И Рикардо Родригес от Милан. И на вратата е Пепе Рейна. Тук става повече някакво италианско. Ма ми е сет аз. Стига да имам добри играчи. Между другото Тим Спирите съм го дигнал. Сега ще играем мач, да съберем, както видите, горе има 9200. 10 кадра, това има един пак. И това ще съберем 800 коинс. И тук сега GP, нещо такова. В кампейна ще играем или в ивентите. Минал съм един от тях, първи ивент. Да видим втория. Чай да го джойн. Да, ти 2000 GP има, то май има два матча, тук ги изиграем. Ще ги направим двата матча сега. Ай, Болоня. Това сега не е също онлайн. Знаете, не е гач, някой от света. Играм също комп. Знаете, не съм адски добрия. Но знаете, за първи ивент да го мина последното, за да отворя добри пакове, да ми се пакнат силни играчи. За пари само цял ден играх, изиграх 20 мача в буквалния смисъл. И все губех, много се нервех, защото много се нервех и затова губех. Обаче накрая се успокоих, седнах, направих две победки и си го спечелихме. Добре сега, Краневитер, Краневитер, добре изведен. Аре бе. Аре бе. Това човек не е възможно да стане. Но като гледаме. Това не е възможно. Айде. Таня изпускаш бе. Скипвам, няма да гледам Celebration. Много ме е важен този Celebration сега. Мен ми трябва само да си изиграем двата матча и да си вземем коинса. Аз съм Лагиан. Ай, втори гол. Времето тече доста бавно тук. Поне на мен така ми се струва. Винаги. Ама винаги. Тук ще се завъртиме. Ох. Какво ви казвате, гледа тази игра, ако искате, много е готина, ме мазърбява. Голямичка е обаче, тото е естествено оригиналка и хай батерия, ама ако не ти трябва много батерия, примерно, който ученикът мен има трябва за училище батерия, ако не ви трябва батерия, как, примерно събота, неделя, след училище, ако нямате задължение за, за които ти трябва батерия, перфектна е. Да играете. Тук виждам един долу. Наистина играта ще е много готина. Пишете долу в коментарите. Моля ви, моля ви, пишете в коментарите. Искате ли тази игра стане някаква поредичка? Нещо такова.
В смисъл, поредица няма как да стане, защото вече съм почнал. Ма правя клипове на нея, епизод 1-2, така... Да, също. Теперь рейна с глава. Да видим долу какво ще стане. Ди Франческо, тук може би ще вкарят. А може и да не е. То, но какво се върти назад, бе? Джимали. Той Джимали играе тук ли бе? Той играеше някъде в Америка и в Уотфорд правите. Той швейцарец, май играеше в Борусия, играеше в някой добър отбор. Май в Бундеслигата някъде играеше. Добре, Берарди, Берарди... Играе с Лоу Берарди от Реградата. Миранте, или Миранте, както и да се чете. Важно ли? Ами... Знаете хора, скоро му стане утре, други ден, а бе скоро бе, не знам кога точно. Мога да има невероятен FIFA 17, пак opening, ще снимам с телефона, PlayStation-а ми, ще си купувам FIFA Points, с които ще отворим мега пак и каквото ми остане още. За сега трябва да има, не? Ще купувам мега пакове и каквото ми остане, защото... Искам малко силни играчи, че пък не да си оправя отбора. Той не, че не, нямам 100 кемистри. Ма не всички играчи са ми голден. Ай, ми трябват контракти и такива работи. Ай, като нещо мога да съберем някой друг лев. В смисъл, в FIFA-та пар коинси ми трябват. Аре бе... Да. Да, коинс мога да съберем, ако пакнем някой добър от мегапака. И сега ако ме питате как така играеш и PES и FIFA, нали уж са конкуренти, нямаш ли любима, как така... Не! И двете игри много ме кефат на PlayStation, имам и PES-ове и FIFA. И двете, и всичко менкам игра, всичко играе. За мен няма конкуренция. За мен всичко става, стига да е добро, стига да е както трябва. Така че, да. Иначе по-често съм играл, не знам. И двете игри съм играл много често. Преди играх само PES, сега играя повече FIFA. А не мога да ви кажа, ако питате какво играя повече, защото... Не знам. Между другото, в момента си правя голвия рекорд. Аз просто, защото не играя много мачове, играя повече онлайн. И там, естествено, по-трудно и като цепи. А тук е много лесно, на бигинър се едно играеш на FIFA-та и си правиш голф рекорд и тази са. То мач, мача, не клипа, мача ще си има заглавие, ще ударим ли 10. 10, 10 гола. Много ясно. Имаме 8. До мача стават 30, около 30 игрални минути. Да, в 60-та стават 30. Което... Мисля, че е достатъчно в каш 2 гола. Сега... Не знам. Защото, ако някой игра от Dream League в нея... В нея, като караш... Някакво просто става хипер трудното и... До 10 ти е баси трудното. Стигнеш, а си... Си ги вкарал 9-те гола, така. Yes! Точно така, гол. Интересно ще е колко гол ще стигне този матч. Аз не мога да стигна... Ай, тук подаванка. То вътре. Еш! Как хубавичко се дигна, само да вкара. Само да вкараш, трябваше. Искам много да удара десетка. Защото това ще ми е, може би, вечния рекорд, в смисъл. Аз пес преди не съм играл на телефон, но вече като знам, че е яка, като знам, че имам памет за нея, си качвам новите версийки.
Лятото излиза 19-ката, PES излиза, ако не знаете, мисля, че беше по-рано от FIFA-та. FIFA-та официално излиза септември, но си има и предварителни, дето ютуберите ги играят малко по-раничко. Ютуберите, като казвам, ютубер Wiki. БГ. Много як. Много як Wiki. Гледах един пак опенинг. Да ви кажа сега разликата между българските и чуждестранните ютубери, защо мисля, че българските са по-добри. Гледайте един W2S. Да, той много добър ютубер, много як клипове. Обаче, като пак на някой як, нормално, кръщи 10. Да, и те кръщат един някакъв друг такъв пак на лева, 91, и кръщя, а Wiki. И имаше в топ 10 пакове на FIFA 18 в света, той дед пак на Левандовски. А Wiki без толкова да са кефи, пак на Левандовски и в същия пак имаше 89 Куртуа и 88 Ян Облак. И не крещеше толкова колкото Топич. Така че това е много по-добър пак, отколкото е пакнеш Левандовски и Руис. Но тук вече сигурно идват наяве темите, от къв пак го е пакнал и такива работи. Но не знам се ми едно, обаче искам само да кажа за Wiki, че направи един от най-добрите пакове в България. Край 11-ка свършихме. Точно 10-ка имаме скаут. Перфектно, перфектно. Благодаря на всички на играта, че ми ги дава. И сега тези 10-ка ще ги... Добър, това го минах. 2-ка ми дава още. Чакайте, ги взем 2-ка. Те ще са горе. Да. Да видим... И сега... Момента на истината. Нека видим кога ще пакнем. Естествено, след като вземем ачивментите 12,5 и 10, такива, супер. Давай! Нека, надяваме се на добър играч. От тук се взимат Agent, Regular. Каква позиция не трябва? Трябва ли нападател, дясно, ляво крило, да? И защитник, централен. Какво да взема? Защитници съм взимал скоро, не съм взимал нападатели от няколко дена, така че нека вземем нападател. И 3, 2, 1, отваряме. О, Джовани Симеоне. Не тесно къде на хора не съм много доволен. Защото имаше по-добри варианти, но аз сега да видим дали мога го пуснем някъде това си нямаме. Няма така 62 беги. Къде е то пич? Където е десното ми криво? Къде ми е десното криво? Ола-ла. Его. Его, бе. Не. Ай, казах ви, че искам да го пусна той. Перфектно. Хора, колко дълго сте на клипа. 15 минути достатъчно. Това беше за клипа, хора. Надявам се ви е харесал. Ако е така, забравяйте да ставите един лайк. Инстаграм и долу в описанието. Абонирайте се, ставете един лайк. Очаквайте съвсем скоро много интересни видеа. Кажете също, искате ли да продължаваме с скетчовете или не. Oh.
Чакайте само, преди да кажа официално, че... Е, така ще ги такова, ще се пандах с един, ама не може. Е, тук има слаби гъчета. И така да не е добре. Той ги предлага горе да също игър. Мен не ми тая тия. Не ми тая, ако мога тия скаути, ще спомен ги продам. Ако мога да не правя тази скаут, бе. Но да си та. Не е важно. Чакай, какво си не ми тая тия скаути. И така, вече се разначало и това. Това е. Чао, чао.